Мамо, нямам търпение Наташа да ги харесам. Виж колко са красивички. Каква е патая, бе? Жена ми, бе, мамо. Ти нямаш жена. Дали ще хареса тия рози, мамо? Дадох толкова много пари и работех в работата ми и ги изкарах честен труд. Ти нямаш работа, безработен си като куче. Децата ми, някой трябва да ги взема от училище, човек. Ти нямаш деца и никога не си имал. Тя не идва. Ами ако ми изневерява с Иван, кумшията Иван от горния етаж. Почва да се притеснявам, да се панирам. Нямаме кумшия Иван и ти нямаш жена, кое не разбираш? 100% ми изневерява, мамо. Мисля да скъсам с нея. Ще замина надалече с колата ми и никога няма да се върна. Ти нямаш кола, бе, за какво говориш, бе? С Богу, мамо, обичам те. Да пазиш жената и децата. Чао. Коста, май. Какво даде на брат ти? Бомбони? Не, нищо. Не съм му дал, не.